Откриха картина на американския експресионист Джаксън Полък у нас, чиято стойност може да достигне 50 милиона евро. По разбиването на канала за трафик са работили експерти от Европол и представители на българските служби. От Националната художествена галерия потвърдиха за нова, че в момента тя се намира при тях. Още по темата очаквайте в следващите емисии новини.